Далечни времена, родени по там земя, има ли били сърца на герои? Моя град от древността има много имена, най-велико е това на Верое. Мене вияме сърца. Се въздига феникса, със зелените крила възпламенени. На зелените нити и зелени знамена, слънцето навсякъде е зелено. Мене вияме сърца. Намираме се в Стара Загора, отиваме към старта на малките да ги гледаме. Те са от 10 часа и след това от 11 часа е нашето състезание. Тук сме с Цецо. Лични моите очаквания са някъде около 40 минути и ще видим какво ще стане. Ей го и Цецо идва. Той вече ще е по-напред от мене. Къде се класира, не знам. Ай, хеви метал и ще видим после. 5, 4, 3, 2, 1. Децата вече са по трасето, 600 метра е тяхната дистанция. Може да освободим зоната на финала. Най-добрите три момчета и най-добрите три момичета ще бъдат наградени с специални награди и ваучери от Декатлон в 10:15. А судмите ги преминават отново сега, който да завърти втория заглавие да влязат в финалните метри. Давай! Представителки на Верона също така и при момичетата. Втори при момчетата имаме и в борба за третото място с финален спринт при момчетата. Започваме церемонията по награждаването. На трето място на 600 метра в днешния ден завърши Зара Илиева. Наградите са осигурени от нашите приятели от Декатлон, ваучери. Втората позиция за Деница Иванова. Шампионка на 600 метра в първото издание на Верое 5 км Road Race Алис Илиева. Секунди фотопауза. Да наградим най-добрите при момчетата в днешния ден. Техните награди ще връчи още една от представителките на легендарната българска дисциплина скок на височина, бронзова медалистка от световно първенство, членка на клуб 2 метра Емилия Драгиева. Започваме церемонията при момчетата. На трето място в първото издание на този прекрасен турнир се класира Никола Мартинов.
И за момчетата са предвидени ваучери от Декатлон. На втората позиция е Кристо Тонев. Шампион в първото издание на Бероя 5 км Road Race в дисциплината 600 метра Светломир Славов. Загрявката на световния шампион Шабан Мустафа. Его и другия световен шампион на Младост Габрово. Загрявка на шампиона от Младост Габрово. Ето и загрявката на Милица, най-добрата българска бегачка. Елита на българската атлетика в средните вярвания и много любители, които искат да се докоснат до магията на царицата на спортовете. Да, ми старта и тръгва ми много мощно. Те 2 минути изброяха само кой е олимпийски шампион и кой е световен шампион. Мустафа е тук, той вече не се вижда затъгъла. Skyrunning световния шампион. Милица е тук. Християн от Габрово параолимпиеца. И куп знаменитости, които само ги виждам на старта и повече никога. Продължаваме малко да влезем. С камера не мога да бягам никак. И групата се разточи тук. Сега слина половин километър. Пейс момента 5:30. За мен е много върхово постижение. За всички останали просто загрявка. В този момент от другата страна се задават вече първи. И хубавото да си последен тук е, че ще видиш кой води, да се ориентираш за какво става въпрос. Най-отпреди е Габровица Християн, ето е Милица. Не видях къде е Шабан. Сигурно не съм го забелязал, май смени плотника с бял. Его и Цецо Биджев. Шампиона на квартал Младост. Продължаваме в битката за кой ще е последен. Хей метал, обръщаме. Его сега в момента аз съм на 2 км от старта. Другите се връщат, може би са на 4 км. Габровица Християн е първи с уникално темпо. Уникално темпо на втория състезател. Сега ще дойде и третия. Ето като е третия състезател. Номер 72. Не знам. А мене 6.04 ми е на обиколка. Пулса е 177 и пейса 6.05. 2 км съм минал на 12 минути. Ето е Милица. Първа сред жените. И тя страхотно темпо. Всички останали са след нея. Ето го и Шабан. Успех, Шабан. Въобще не иска да приказва, съсредоточил се е бягането. Ами те приятели, дали съм последен? Може би има след нея някой, не знам. Да. Браво. Метал. Ей го и Цецо, който вече беше изпреварил някъде около
200 метра, не мога точно да ги смета. Около 200 метра. Пулса ми е 176, което е доста над макса, 173 ми макса. Вече 3 км близо. 280 бягам на пулс макс. С 56,25 беше 6, 5 и нещо. Сега вече 6,25. Тотално зле. Стаме. Да. Супер. Супер, благодаря. Взехме се вода от пункта. Сега целия се залея и ще пия. Има още състезатели зад него. И тук децата ме окуражават. Благодаря. Почти съм на финала. Вижда се е там отзаде. Ей го, финиширам вече. Ей го, подойде подкрепата накрая. Да. Ей го, финишираме и не знава за отдена накрая. С няма файда. Винаги има край. Благодаря. 32 минути 45 секунди. Ами това е 32 минути и 45 секунди. Лично време. Е метал. Пето място за Хамза Ечух. Fifth place for our friend from Morocco, Hamza Echouch. Четвърто място Николай Първанов. Време да аплодираме и най-добрите трима при мъжете в днешния ден. Третата позиция е за Иван Андреев. Втората позиция е за Стоян Владков. Шампион в първото издание на Варова 5 км Road Race Християн Стоянов. Състезателите при мъжете и жените получават и специални награди от Gold Nutrition, Champions by Stanley и Обединени ферми. На Българската федерация по лека атлетика Иван Колев. Шеста позиция Виолета Тотева. Пето място Светлозара Грозданова.
Четвърта днес, Таня Димитрова. Най-добрите три при жените в днешното първо издание на Берое 5K Road Race. Трета позиция Билсерин Сюлейман. Сега аплодисменти за домакинското второ място на Девора Аврамова. Шампионка в първото издание на Берое 5 км Road Race през 2023. Милица Мирчева! Аплодираме най-добрите 6 при жените, наградени от президента на Българската федерация по лека атлетика Иван Колев. Силни аплодисменти за тях. На състезанието в Стара Загора постигнах най-доброто си време. 32 минути и 36 секунди за 5 км. Сега, той са моите възможности. Няма, даже надхвърлих моите. Постоянно бях на макс. Пейса ми беше на макс, пулса, всичко, което можах, дадох. Развалих си самото бягане с снимането, защото когато бягаш и се опитваш да снимаш, ти трябва ръката ти да е вдървена. Не трябва въобще да правиш те, защото кадрите естествено ще вървят нагоре-надолу. Не трябва да отскачаш много да правиш големи крачки, защото се получава същото. В един момент мислех да я сложа тука, обаче като направих някаква проба и се оказа, че всичкото варира навсякъде. Няма да се получи много добре. Пулсът ти моя беше на макс висок и не може и да говориш, не може нищо да кажеш. И самият ти ритъм отива по дяволите, забъзваш, намаляш, стоиш дървен, както и да е. Но все пак това беше най-доброто ми време, такива са ми възможности. Затова заснех много малко кадри. Самата организация беше перфектна. Хората, които бяхме най-отзаде, след 30-та минута бяхме на по-голямо разстояние. И приближавайки се към финала, преди малкото изкачване накрая, там вече един камион почна да навлиза, защото хората стават и по-нервни. Викат, ко ще чакаме тия накрая. Но самите организатори бяха на велосипеди. Веднага един от тях с велосипед отиде при камиона, спря всичкото и каза, че няма никакво право да минава, докато не мини патрулката, които кара последните. Те някъде, аз погледнах часовника, финишираха за около 45 минути. Там на самото състезание видях много звезди. Едни от най-добрите атлети бяха на място. Това е нещо уникално, да видиш, да си между тях. Самото им присъствие вече много задължава, много изисква. Просто уникална обстановка. И нещо, което видях, беше, че имаше дори парични награди за хора, които са от 35 до 45 години, от 45 до 55, от 55 нагоре, което се случва, не помня такова състезание да е имало. Но въпреки всичко, невероятно, невероятно. Дори и да нямаше такива парични награди, беше страхотно състезание. Само успех, само напред и ще се видим до година. До година е април месец, пак съм там. Това е.